Evo čaška, da? Ajde, složimo malo. Jeri, na zdrave. Ja sam odrek, ja za burek. Ne, reći ima. Ama, ima. Pušim li cigar? Ajde se ga na zdrave. Čekaj da se Zdrave, fički. Zdrave. Ti obraneš kurban, Ej, baj, Golo. nema ma. Ajde Na zdrave. Ajde, živi zdrave. Dobro, na zdrave. Lem. Zdravo. Jesi, ajde za kupovnu. Dajte da vi složi od našte panice. Opa! Zašto? Daj nešto. Skalimare. Bačev! Ej!
Povesta. Мустак! Вуйчо, заследуй! Вуйчо! Ей, Вучо! Брачет! Хери! Перка! Семца. Вам всички, бе. Васе!
Как се казвате вие, бе? А? Как се казвате? Добре. Абе, снимай и не питай, бе. Снимал съм и всичките. Само нещо фалта не излезе. От нас? Не от нас, от камерата. От телевизията ли ти не да? Ей, как? Моля за малко внимание. Давам думата за приветствие на кмета на село Разговор. Със следващото обръщане на ново име за всички гости и всички жители на село Разговор. Свято място да възродим една традиция, тъй като макар с нашите проблеми, макар не до там богати или бедни, ние имаме нашето богатство и това са традициите, това е нашата красива природа, това е нашата доброта, която всички носим в сърцата си. Радвам се, че приехте с интерес идеята да възобновиме тази традиция, да се събираме всяка година тук на това място. Относно историята на това място и традициите в миналото, давам думата на господин Милушев, когото всички познавате или част от вас, дългогодишен учител в село Раздол. Благодаря ви още един път, че присъствате тук и пожелавам ви здраве и щастие. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, приятели, роднини, всички онези, които са зачели нашия, така да се каже, национален празник. Спасов ден. Искам да събера в малко думи големо съдържание, обаче едва ли ще ми се отдаде. Да започнем най-напред от това. Защо Раздол се нарича Раздол? Една кандидат-студентка наскоро ме питаше и се чуди и дават се най-различни тълкувания. Места, в които са разположени, места, които наподобяват нашето село, където се събират 2 или 3 потока, се наричат раздоли. Само в Малишевска планина или от сам границата ние имаме 3 места, които се казват раздоли. Вие ги знаете кои са. Потока от сам Клепало, Раздол на Врътката и село Раздол. Но това нарицателно Раздол е станало собствено. Дълго време Раздол се пишеше в адресатите на вестници и списания Раздел. Защото според някои
До тук идвали хората и от тук се делили и заминавали и образували и добри леки клепало. Една теория, която абсолютно не е вярна. Искам да ви кажа и това, че някогашните раздолци, които са поставили началото на това село, са били любители на красивата природа. В Раздол ние имаме 3 чукара. Селския, Спасовданския и Великденския. В Раздол имаме 7 кладенци. Врабеник, изворът тук е в подножието на старите буки. Имаме в Дуда махала, имаме на Великденския чукар извор, имаме Люлето, имаме Рабашовски кладенец, имаме Драновски кладенец, имаме Терзилов, имаме Димитров. Така че в онова време вода хората си имали както за пиене, така и за битови нужди. Първите хора, които са дошли тук и са направили първите къщи оттатък в Средорека и отсам, това е било някъде в началото на 18 век. По ново време е тук в този Сипей имаше една огромна канара. На тая канара всяка сутрин излизал рогач, лягал на скалата и слънцето огрявало неговите рога. Каква девствена природа е била. Обаче развеселен син на човек от селото хвърля една пушка, току-що купена от някъде си, оловната градушка засипа основите на тая канара, еленът изчезва и никога вече не се връща да пие вода от това поточе, заминал по-надалеч. Какви имена има в нашия край? Те са много красиви. Имаме Нощовен, имаме Златаревец, имаме Русалиите в нашия район. Тук, от Илю връх насам, имаме Обаят. Аз не знам дали имате представа от това какво представляват Русалиите. Някога в нашето село, което то наброяваше малко преди Втората световна война 760 жители, имаше толкова много песни. От Велик ден до Спасовден момци и девойки правеха 3 хора в Черваджийската махала.